Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите стилен 3D текст. Правите си нов документ 16900, бакграунда на последното на прозрачен фон. Взимате кофичката, избирате това да запълвате документа, след това в черен пишете някакъв текст с главни букви, препоръчително и Arial Black. Така, цъкаме десен бутон, Resizer Type, Ctrl-T, десен бутон, перспектив. Задържаме Shift и местим така надясно. Да стане горе-долу 3D текст. Чайте, че аз го обърках. Добре, натискаме Enter. Така, задържаме Ctrl-Alt и от стрелките, тази, която е надолу, я задържате и до 35 пъти. Аз даже превиших 38. Но ще ги стрелят така 35 пъти. След това задържате Shift и отивате така надолу до копи. Трябва да ги селектирате, натискате десен бутон, Merge Layers и ви става в едно. Този копи 35 го слагате под текста. Цъкате му десен бутон, Blending Options. Отиваме на Drop Shadow. След това дистанцията на 19, сайза на 21, Opacity на 100, Blending Mode на Normal и англето на 130. След това отиваме на тук Bevel, сайза на 7, Soften на 16, Depth на 700. Така. Стила на първото, Alt Bevel. Тук мисля, че да, Opacity на 47, второто на 100. Тиеме на Gradient Overlay. Цъкаме на черно-бялата линия, тук черен ще го ставаме, цъкаме по средата, два пъти. И пишем за цвят 4A, 4A, 4A. Няма значение, главни букви ли са. Тук 26, 26, 26, 26, така. И след това отиваме на горния текст, Blending Options, Inner Shadow, Blending мода на Normal, Opacity на 95, дистанция 0, 7 и 24 мисля, че беше. Извинете, чок е на 12. След това отиваме на Bevel Imbus, Style 2 на Outer Bevel, след това Depth на 1, Size 0, Soften 1. Тук е двете на 100, обаче на второто на норма променяте Shadow мода и цвета на бял. Тяме на Gradient Overlay. Цъкаме на лентата, първият цвят да е така 7 EE 3 4 1 и тук също 7 EE 3 4 1. Opacity 52, скалата на 150. Blending мода го променяме на Linear Light, да стане по-добър ефект. Ето така се получава. Opacity може да се вдигнете, да стане по-ярко. Ето така, например, 90. И сега, тук вече вие си избирате патерн Overlay. От патерни, ако имате добавени нови, ако не, вие си избирате. Ето и те са в Photoshop. Ето най-отдолу са ви добавени. Примерно ето този при мен и става добър ефект и настройвате си го, както ви харесва. Еми това е, дано да съм помогнал, пишете, оценявайте, питайте и това е, бай-бай.